Чуваш ли ме, Попов? Не съм страхливец. Марто, не си играй с огъня! Знаеш ли, от теб нямам нужда. За какво си ми? Трябва да се оправям сам. Искам Джаро осъден от системата. Тогава променете системата. Как убеди Нешев? Колега, от утре си свободен. Колега. Вече няма терен между нас. Това ли ти беше решението? Нещо ще ни е само от полза. От каква? Ще уметна 10 хилки и ще ме зароват на Витуша. Колега, айде малко по-спокойно. Не съм ти никакъв колега, бе! Христов! Нешев те разработва от 3 месеца. А още съм син от разработките му. Да, може и да пипа твърдо, но е на наша страна. С Нешев в отбора има много повече възможности. Отнема и 20 години, за да тикна Джаро само в ареста. Колко мислиш, че ще ми трябва, за да го вкарам в затвора? Стая на Валица. Още 20. Христов, аз ти пазя гърба. Може да ми имаш пълно доверие. Значи стана буклук. Ние с него. Какво ти пука? Нищо не е направила. Само продава дрога. Сколко ти купиха, а? Не повтаряй грешката на Попов, Мартине! Изчезви тук и се правим за случая. Няма да кажа на никой. Няма друг начин. Опитах всичко. Я виж какво се появи. Секси. Здрасти, Марто. Как си? Здрасти. Запознайте се, това е Зори. Здравей. Мартин, виждали сме се в фитнеса на Джаро? Сериозно? Къде сте тръгнали? Отиваме да пием по нещо на плажа. Идваш ли? Само момент. Колко е як. Окей.